ли ви е сега в момента, след всичко това, което се случи вчера и сега, което се случва? По-скоро мога да започна. Да, няма, разбира се. Шокирана съм от това, което става в момента в цялата ни държава. Всичко действително е оставено в ръцете на един човек, който командва и полицаите, и абсолютно всички институции. Безнаказано, безпардонно той се разхожда по улиците. Малко преди да влезем в студиото, този човек да се засрами това, което направи вчера пред очите на стотици, хайде да не казвам стотици, на десетки граждани на бензиностанция ОМВ, вместо да се засрами, този човек сега блокира улица без да е предупредил когото и да било, че ще прави някакъв митинг и може би се вживява на папата, защото е някакъв автомобил тип папамобил. Той е застанал отгоре и крещи, може би ще има сега и директно включване по неговата телевизия, в момента в 5:30 върви някакво предаване и той ще говори, ще крещи, отново ще сипе хули, клевети срещу управителя на телевизия СКАТ и собственика на телевизия СКАТ Валери Симеонов, срещу нас, срещу теб. Така че, действително става нещо страшно. Дали се страхуваме или не, просто сме изумени, че никой не взема, специално аз предполагам, че и моите колеги сме изумени, че никой не взема мерки това нещо да се сложи край на цялото това безобразие, на цялото това безумие. Този човек помисли, че се намира в някакъв цирк, някаква клоунада и той е главният действащ клоун и ще забавлява всички, че е много интересен с това. Уви, той вече е жалък, смешен и хората по форумите пишат каква му е диагнозата. Така, момчета, вчера вие бяхте подложени на репресии от страна на депутатите и на шайката около Волен там. Какво се случи всъщност? Значи, отидахте, да? Отидахме няколко човека с простата така причина, че знаем той и неговите хора как реагират срещу нашата телевизия. Имали сме случаи в Бургас и с Ваня пред хотел България в центъра, с Мария Цветкова и Теодорова в парламента и извън парламента. И затова отидахме няколко човека, за да можем да се пазим взаимно, нали, с камери. И като отидахме там, в първия момент, нали, беше уж спокойна ситуацията, обаче като я видяха ние, нали, че една сама жена, дребничка и така нататък, и веднага почнаха да я налагат. Колегата Димо се вижда, по-късно ще видим кадрите как Деница Гаджева го удря в рамото. Той е отранна в врата и така нататък. Получи се една много грозна ситуация, защото имаше много туристи, имаше случайни хора, които си пиеха кафе там и видяха реалната ситуация, че те нападнаха нас, а не ние тях, защото ние с какво да ги нападнем? Ние бяхме с камери. Не може да си позволим да отидем да бием народни представители. Това е друг въпрос. Длъжностни лица в момент на работа няма как да се получи това нещо, ни да отидем да бием някой. Той до сега такова нещо не се е случило. Ние сме назначени като журналисти в тази телевизия, не като главни биячи. За какво да отидем да бием, за какво да го бием този човек? Как се опитаха да изкарат нещата. Ние отиваме там с една камера, екипа е Ванчето и Димо е тук до мене, отиват да вземат интервю с Волен Сидоров, само че не бяха допуснати въобще до него. И какво се получи? Блокираха ги между две коли, останалите две камери просто покриват нещата, за да може да се получи доказателство, което се радвам, че стана така. Имаме доказателство какво всъщност направиха те. Не ние сме нападнали тях, а точно обратно. Всеки един от нас е пострадал по някакъв начин. Нека да видим. Нека да го видим. Колеги, пуснете звука, пуснете го, дайте първи второ видео. Разкойте се тук, говорите с мен. Не, господин Сидоров, не съм. В момента вижте, че говори по телефона, няма как да стане. Фронт за спасение на Бойко ли сте? Не ви разбирам. Как не ви разбирате? Вие 4 години плювате по Бойко Борисов и изведнъж станахте пръв негов защитник. Как така се получава това нещо? Не може. Вижте, че в момента ангажирам. Как така се Добре, ще минем от друга страна. А вие тук бодигардовете ли сте? Аз снимай, Димчо, снимай бодигардовете на Волен Сидоров. А вие какво сте? Някакъв? Бодигардовете на Волен Сидоров. Сега ще се блъскаме ли? Гледайте тук народен представител, бе! Това е народен представител, бе! Това е народен представител, бе! Това е народен представител, бе! Абе, няма по тебе! Потай му бичи! Знаеш къде ще лепне, бе, пи! Няма по тебе! Няма по тебе! Представител не бъде на мечтове!
Как ще ми плащаш държава, бе? Как може Деница Гаджева на Рита, бе? Такива бандити, какво правите? Ма вие сте криминални престъпници, идвате да напад. Сега ще дойдем през КАТ да ви питаме на кого служите вие. Кражбите на Симеонов да ги разкриете. Защо бягате от тази ден? Валери Симеонов е олигарх, крадец, укрива доходи. Защо? Вие сте Национален фронт за спасение на Бойко. Вие сте партия, която е купена от Бойко Борисов. Господин Сидеров, и служите на мафията. колко пари получихте от ДПС, за да ги подкрепите за участие от ДПС не съм получил пари, обаче Валери Симеонов краде пари от българския народ. И за това нещо ще отиде в затвора. Знаете ли? А вие колко получихте от... Укрива доходи. Крие доходи. И има незаконни строежи. Знаете ли го това? Защо ги криете? Чакайте малко. Така. За квалификациите и епитетите Сидеров отново ще бъде осъден и за огромните лъжи, които изрича пред камерата на телевизия СКАТ. Димо всъщност беше блъскан и удрен там от двете депутатки, двете жени. Не само. Какво правиха? Дигаха, дърпаха ти камерата. Ево. Ти не се държиш адекватно. Полиция да го арестува. Вашите не сте докоса. Не пипай, бе. Не пипай. А този бандит, който на пак. Какво си, бе? Аре, че се пари, обаче Валери Симеонов краде пари от българския народ. И затова не ще отиде в затвора. Някой да ви казва, че може да... Кой ви пише? Защо има на камера? Стига с камера. То можете бандити си. Чакай тук се. Абе, не ми ограничавай. Защо биеш жени? Няма да биеш жени, бе. Защо биеш жени? Аз като му не се полиция, бе. А вие коя сте, бе? Я не ми говори на бема. Така. Сега, Димо, почнахме с теб. Те удариха. Всъщност видяхме, че и другия колега, който го няма, Светлан. Също Да, те го бъсаха, след което го обвиняват, че... Всеки един от нас понеси доста удари, бутани, обиди и така нататък. Значи, искам да кажа само, че тази телевизия работя от 6 години някъде, вече стана. Ходил съм на доста места, мисля, че съм се нагледал на всякакви работи, обаче така цигания не бях виждал. Значи хората, с които работя, сме ходили в гетата. Всеки знае как се скушват циганите около нас, какъв панер става. Мога да кажа, че циганите са много по-възпитани от тези така наречени народни представители. Да не обиждаме циганите, казваш? Да, може и така да се каже. Значи, мога да нарека цялата тази ситуация като една агресивна наглост, може би на нещо такова се натъкнахме и там. Едно, че се опитват да те провокират по всякакъв начин. Друго, че ще държат така с тебе, едно, че нямаш право да си там, нямаш право да ги погледнеш дори. Нямаш право да им дишаш въздуха. Да. И до някакъв начало ситуацията беше малко комична, защото видяхте как напреснаха там между двете коли и се опитвам по някакъв начин да се отървем, да се измъкнем. И те се разкрещяха как ние сме ги ударили, ние сме ги блъскали и в същото време ни ударят нас. То се вижда на кадрите. Да, то се вижда. Да.
Смешни работи. В един момент е смешно, в следващия момент вече почна да става досадно. Защото това непрекъснато някой ти виси на камерата, някой ти дърпа отзад, някой ти блъска, някой ти дърпа кабелите. Не случайно аз повечето време вижда на кадрите как държа камерата над главата. Просто за по някакъв начин да опитам да снимам нещо, нали? Ето го тук. Да. Имат много интересна Ванче, ти всъщност какво се случи пред тебе? Тогава да реагира много остро. Ти буквално извика. Видяхме и физиономията ти, която беше изкривена от болка. Какво се случи? Разкажи. При тях пускат депутатките. В момента тази с белия потник. Това е Миглена Александрова, Деница Гаджева и с черната коса и тази, която не дава да й се докосва собствения шал, така се изразява, не пипа и собствения шал. Тази, която най-много говори на МАБ, която не признава учтивите форми за обращение към непознати. Тези депутатки са пуснати напред, за да се бият с оператори, с репортерки, с всеки, който... Тя го удари. Тя го удря и след което... Защо бие жени, бе? Ето го. Ето. Ето отново. И отново. То се вижда кой кого удря. Много интересна беше тактиката. Когато те нанесат удар към някой от нас, казват: ти защо го удряш, бе? Ти защо удряш? А всъщност те удрят същата тактика приложи Сидеров, когато блъсна полицая тук преди 20 дена пред парламента и почна да крещите защо се блъскаш, бе. Другото, което прилагат е много силно ритат в кокълчетата и глезените. Лично съм потърпевша, синени по краката, наистина имам подутини от ударите на токчетата на Деница Гаджева. Затова изпищях и от болка и лицето ми, то се виждат на кадрите как е изкривено от болка. Тези хора действително са агресивни. И другото искам да допълня е по-големи манипулатори от тези хора няма. Вижда се черно на бяло, цветно е, вижда се ясно как те блъскат и удрят в същото време. Крещят, че ние Деницата дърпа нещо. Какво прави в момента? Няма го харесва. Охажване. Както охажвате? Тя дърпа нещо. Те двете ме дърпаха. Значи искаха да сваля камерата, да разберат за къде снимам, понеже аз бях човека по-отстрани, за да гледам какво се случва и да мога да документирам нещата, които те правят, или които другите камери не могат да така, колеги, имаме ли информация какво се случва вънка пред телевизията? Имаме ли някакви кадри? Още няма. Но сигурно пак като вчера. Викове, крясъци. Чакаме всеки момент какво се случва. Понеже те видяха вчера, че са абсолютно безнаказани за това, което се случва, решиха днеска да продължат цветния си филм, може би. Така. Те така ще продължават да се случва. Сега, колеги, аз се опитам тук да набера един телефон, ще разберете с кого говоря. 9. Знам колко струва гласа на този човек, че така всичките го пазят и го закрилят и... Интересно, че го пазят жени. Явно говоря на високо ниво колко му струва гласа, за да бъде в управлението. Нека да видим. Хората са казали, пази се от дребен човек. Да. Опитвам се сега в момента да се свържа с господин Орешарски, за да го попитам това ли е държавата, която той управлява. След сигнала запишете вашето... Добре, с един друг човек ще се опитаме да се свържем. Просто ми изключи. Това беше телефона на господин Станишев. Ще се опитам пак да се... Пак да се чуем, да видим дали можем да се свържим. Дали, свободно. Явно непознати номера не дигат.
Добре, след малко пак ще ги търсим. Не знам всъщност дали вънка е дошла полиция вече. Полиция няма. Така. Полиция все още няма. Сега ще се дано да дигне господин Милен Димитров. Това е шефа на областната полиция. Виждам това, което подават колегите, че има 20 човека пред офиса на телевизия СКАТ с плакати, на които пише, аз преди да вляза малко преди да вляза в студиото, видях това, плакатите, Валери олигарх, Валери крадец. Баналните им глупости. Да, неща, които до сега не са ги доказали по никакъв начин. Доколкото знам е осъден и от теб, и от господин Валери Симеонов за клевети и лъжи този човек. Има даже да плаща, има да ви плаща пари за това. Аз го осъдих. Има да дава 5000 лева. Още не ги е дал, но ще ги даде. Той всъщност е осъден по няколко дела за клевета и обиди. Така. Значи дошла е полицията, но нищо не прави, дошла е полицията. В момента абсолютно нерегламентиран митинг се провежда, блокирани са улиците и се крещи под прозорците на хората. Нещо ми подсказват колегите. Така, и Милен Димитров не вдига. Колеги наши. Кадри някакви, кога ще дойдат? Ще имаме някакви кадри, след колко? След малко ще ви пуснем кадри на това, което се случва в момента пред телевизия СКАТ, изстъпленията на лицето Волен Николов Сидеров, неговите шпиц команди и въобще цялата тази простотия. Сега, нека да видим, имаме ли още от вчерашния екшен какво да покажем тук? Да, има какво да покажем. Мисля, че това, което видяха нашите зрители, мисля, че... В момента става все уважаеми колеги, в момента ми съобщава, че бият един от колегите от опор Байрактаро, хванали са го и са почнали да го бият. Димо в момента излезе, нека да видим какво се случва, кадри някой ще донесе ли всъщност, до кога ще бъдем подложени на репресии. Господин Орешарски, господин Станишев, дигнете си телефона и кажете какво става най-накрая в тази държава. Ние държавата на маймуните ли сме, на какво сме нормалните хора тук? Тук полудели хора просто в момента се саморазправят и раздават правосъдие. Това се случва в 21 век в центъра на един от големите градове на България. Бият в момента един от нашите колеги журналисти. Това са павияните на Волен Сидеров, който лично той ги предвожда и ги насъсква. До кога ще го търпите? Питам Орешарски. Питам и Цацаров. Няма ли да му смъкнат имунитета? Вчера видяхме на всичкото това шоу, което направиха. Тия хора казаха, това е народен представител, това е народен представител. Значи те имат право да удрят, да бият, да блъскат, а никой друг няма право да им отговори по какъвто и да е начин. Нямаш право да се пазиш, защото те са народни представители. Ако това са не народните представители, не знам за какво говорим. Такива. Дето е сложил надписа България отпреди. Да. Не знам кой го е избрал този човек. Агресивни, безпардонни, ето е дребният човек с малките ръчички. Нещо страшно наистина се случва. За съжаление, тези хора са в Народното събрание. Не, че ходят на работа, от няколко дни ги няма там. Предпочитат да са тук през деня да ходят на плаж, а вечер да правят тези хора ми се струва, че бяха абсолютно подготвени. Камерата беше оставена на масата, репортерския екип беше в готовност. В момента, в който видяха нас, и веднага камерата им беше включена. Тоест те са били готови по някакъв начин. Че тези хора чакаха просто да се появим. Нищо чудно някой от тях да се обадил да видят дали ще отидем. Да. Всъщност повода, доколкото знам, вчера беше, обаждаха се граждани. Тези са били блокирали цялата бензиностанция, включително и касите. Хората не са могли да си напълнят гориво и да си платят горивото на касите. И тогава се обадиха тук в телевизията, за да се намесим по някакъв начин, за да оправим реда. Ето вижте хората, които са бити. Само те удрят, през цялото време удрят и сипят ругатни и все пак са бити. От кого?
Значи тези жени са поне над 1,70 м, дори са, колкото виждам, по-високи от някои от нашите оператори. Не. Аз съм 1,57 м. Не знам как ще мога да налагам тези 2-3-4 депутати. Ето в момента Волен удари Светлан по бъбриците. Да. Можем ли да го върнем, колеги? Волен Сидеров, имаме между другото снимано това... Съжалявам, че Светлан го няма, защото той днес е възпрепятстван, защото здравословното му състояние не позволява да бъде тук. Може и да е провокирано нещо. А Волен беше с нож, ние го имаме това на картина. И Волен, и картина. този другия там с Тениската България бяха с ножове в дубовете. Тениската България пак е депутат, каза се Димитър Димов, за първи път е депутат, до сега е бил безработен този човек, занимава се да къса билетчета във фитнес зала, сега му се усмихва щастието да бъде депутат и той смята, че когато си седнеш на меките кресла в Народното събрание, в парламента, можеш да удръш, да биеш, да плюеш, да бъдеш арогантен. На плажа да продава сладолет. Или царевица. Да, лятото ще има. Така, всеки момент чакаме, уважаеми зрители, тук да дойдат колегите да донесат... Нещо става отвън, някой вън крещи? Отвънка се чува извън студиото, нещо става. Така, нека единия само от вас да излезе, вече станахте двама. Ето, това е живото предаване, уважаеми зрители. Чакаме всеки момент кадри, защото издевателството или всеки момент тия могат да нахлюят тук и в студиото. Държавата е без управление. Преди малко се опитах, набрах 2 телефона, т.е. 3 телефона. Единият телефон беше на Станишев, другия на Пламен Орешарски, премиера на Република България. Третият телефон беше на Милен Димитров, шефа на областната дирекция на вътрешните работи в Бургас. Видяхте, нито един от телефоните не се вдигна. Не знам в момента какво прави полицията, но искам и да задам другия въпрос. До кога не само ще го търпят, защо полицията вчера го пусна депутатите, а всъщност потърпевшите трябваше да дават обяснение и да пишат показания в Пето Репило в Бургас. Така беше. Точно така беше. Но преди да отидем до полицията, тези депутати решиха, че могат съвсем безпроблемно да излъжат униформените. Първо се държаха с тях много грубо, много арогантно. Цялата тази агресия, която беше малко преди това насочена към нас, изведнъж се насочи към хората в униформи. Започнаха да се държат свойски. Отново, не ме докосвайте, ние сме депутати, но имаме и 2 материала от това, извадихме най-силните моменти. Нека нашите зрители да видят как депутати, български депутати... Нека да го видим кои са тия материали, а през това време кои са тези материали, Иванче? Монтажа знае, това са лъжите пред полицаите, 3 и 4 материал, колеги, ако обичате. Добре, дайте ги. Ето грабажа, натиска колешката ми отгоре върху колата, ето оператора. Върху колата натисна отгоре. Ние не сме дошли при вас. Вие дойдохте отгоре ни. Ние стоим от 1 час стоиме тук. Ние казваме, че ни нападат, вие стоите и гледате. Да, слушате заповедите на телевизия си казвам. Отговаряте на въпроси на нараняваш ли лично? Кой говориш, бе? Вие понеже сте много известна хиперизяща журналистка, следите в медиите. Значи идваш тук с микрофона напред, после това. Знам, че ме презираш, значи това е съжаление. Какво чакате да стане? Така. Нека следващия материал, всъщност, нека да кажем само въпросната дама с белия потник, изцапане на колко ликета беше, се правеше на големия народен представител и защита на хората, беше с цигара на бензиностанция. Да не говорим пак за непрофесионално отношение, държане на микрофони или пушене на цигара. Големия професионалист. Така, кой материал сега? Ми казай къде да се чакайте малко, години. Идва има напада, вие пак мен. Казвам се инспектор Коларов. В момента нашата камера го снима това нещо. В име напада, почвате мен. Застрашително, вместо да... В момента искам да изясня каква е ситуацията.
Стига на бензиностанцията, нахуват 5 и не човека. ми обяснявайте как ще си върша работата. Аз казах да не ме пипате. Това казах. Така ли? Да, точно. Как да пипнах аз? Друго не казах. Вие ми пречите да си върша работата. Да, трябваше да я свърши. Сега го снимат точно това правят. Обяснете какво се е случило. Казах ви, стоим се на бензиностанцията от 1 час. Цялата ни група народни представители. 1 час стоим, питайте вътре в бензиностанцията. След което нахуват 5 човека с камери, обхващат от всякъде, един ме фаща, искаме събор на земята. Ритат, блъскат, удариха моя колежка. Нормално ли е да тези мутъчки тук да ударят жени на Извинявайте много. Това сме тук, за да изясним каква е ситуацията. Добре, казваме ви, че народната представителка Деница дайте да си говорим нормално. ударена от тези мутри и подобия на в журналисти. момента и не знаем какво е ставало. Аз ви обяснявам. Нормално е да се изясним каква е ситуацията. Така. Искам да ви покажа в едно от изданията на Делян Пеевски какво пише. Това е вестник Телеграф. Имаме го, колеги, само че в момента... Имаме покритие, мисля, да, че колегите СКАТ нападна Волен Сидеров и от тук нататък заявяват как вие, уважаеми колеги, сте скъсали сакото. Аз тук не видях един с... Аз не видях един с сако, но така или иначе това са Депесарския вестник Телеграф, който яростно защитава лицето Волен Сидеров, като естествено преповтаря лъжите. Така, ето сега в момента влиза Светло. Светло, ела, кажи какво точно се случва вънка. И кадри някакви ще имаме ли? Да, след малко може би ще имаме включване. Служи само микрофона, защото не се чува. Съжалявам само. Така, да, просто ситуацията е извънредна. Отвънка напрежението ескалира. Какво се случва вънка? Събрани са, може би Волен е привикал хора, тук познати на нас от силовите структури. Има такива момчета с татуировки, може би на тях са платили. Качил се е на буса, не на буса, на един пикап, пак сипи рогатните, дигнати са плакати от някои хора, опитаха се да нападнаха Ивайло, там полицията се намеси, Барактаров е долу с Чуколов, имат пререкание и общо взето голяма лудница долу, хора са събрали отстрани да гледат, полицията просто охранява да не стане ексцесия, но никой не ги гони и мисля, че в момента е мястото и времето да кажем да се намесят специалното подразделение, защото тези хора нямат място долу и може би ще стане бела. Какво се случва в крайна сметка в България? Аз това питам. Цяла Цяла България стои мирно пред изстъпленията на един човек, който явно трябва да бъде освидетелстван. Явно да, но не знам защо се бави това освидетелстване. И всички хора, които са около него и му вървят по свирката, не знам защо го правят всъщност. Защо го правят? С какво ги държи? С пари ли ги държи? Да, точно с пари. Натиска ли ги по някакъв начин? В този момент тези хора бяха безработни, те нямат един работен ден зад гърба си. В един момент се виждат депутати с там някакви заплати, за тях това е много пари и за това са му благодарни. Вие разбирате, че в момента цялата държава е в ръцете на този човек. Хора, да, и на неговата група, да. Ами както се казва, той държи златната акция на правителството. Неговия глас е там. Той позволи да има правителство. Добре, да как се срамуват тези, които са от управляващ? И това не мога да си го обясня. Господин Орешарски, ако едва ли гледате в момента, но може би ще ви предадат как не се срамувате от това, което се случва, как може този човек да ви подкрепя и да бъде част от управлението на България. На Гошо камерата пак беше микрофона с изкаран кабел. Значи те ходят отзади, както беше и на Димо, опитваха се те
мадами там да дърпат батерията, може би пределно им е ясно, че като няма камерата батерия, нищо няма да се случи. И другото да извадят кабела, да няма звук. Да ви кажа, ако тези хора не са платени, са наистина искрени привърженици на Волен Сидеров, няма как да са. Те щяха да викат, ама наистина искрено да викат. Погледнете ги, вяло държани на плакати. 10 човека викат, 10 човека, което това са неговите, всичко останали са наредени мутри от заря и седят. Колко човека са общо взето? Тук са 23. към 30 човека. А може би и повече са има журналисти, които са насъбрани отстрани да гледат. Да, има и журналисти, колеги журналисти от други медии. Ами, не, ако сега хората като гледат, може някой да отиде и да му занесе маса, да има поне нещо да го покриват отгоре. Защото ми се струва, че така, там има някакво раздвижване, полицията там... Ето това е Байрактаров. Екипа ни къде. Да. Габриела Готкова е репортер и Георги Димитров е оператора. Гаджева ли? Не знам. Не. Не можем да я видим. Това е... Ето, телевизия Алфа без проблем преследва нашия екип. Аз не мога да разбера сега. Амазонки пазят Волен. Волен Сидеров, каква му е целта? Иска да стане гражданско неподчинение в момента и да се съберат и наши поддръжници тук и да има жертви ли? Това ли иска? Да има агресия. Ето кой провокира агресията в тази държава. Ето кой е този, който иска наистина да има... И така, както държи този микрофон, може и да не го държи след време така този микрофон. Може би недоволство на хората ще изпълнят тях. Има много недоволни хора. Добре. Това е колегата Байрактаров. Знаете ли, аз в момента това, което гледам и това, на което се нагледахме, в момента просто полицията е безпомощна. И тези момчета в униформите, те си вършат работата. За съжаление, те не могат пълноценно да си изпълняват функциите и закона. Нека да се обърнем на 112 да призовем специално. Нека има специализирано звено. Вчера дойдоха, когато Волен се обади, че още се ги бият, дойде специализираното звено. А днеска защо не идва? Днеска има абсолютно незаконен протест. С блокиране на улицата, от двете страни. Само блокиране на улицата. Без предварителна оговорка, без предварително уведомление. Ето, това е част от хаоса. Това е лицето на управлението на Станишев, БСП, ДПС и Атака. В момента те си дялкат властта, дялкат си парите и нищо друго не ги интересува. И продължава назначението. Да видим дали ще бъде съставен протокол на организатора. Предполагам, че организатора е този човек, който говори там отгоре с бялата коса. Не знам как се казва. Мисля, че той би трябвало... Така, какво се случва? Какво ново се случи? Имаме звук. След малко ще дойде звука. Ето уж привържениците на Волен Сидеров. Погледнете, драги зрители, погледнете. Ако това са искрени хора, те няма да стоят така. Това са платени за 300 си лева, за 300 си лева, които им е обещало и пица и кола. От всякъде се личи, че са ето ги, иначе те обиждаха, вчера през цялото време ми крещяха, че аз съм си докарала моите гавази, моите яки момчета, моите мутри. Не знам кой води мутри. Просто операторите на телевизия СКАТ са добре поддържани момчета, те спортуват, защото знаят, че здрав дух има в здраво тяло. Така, сега в момента Валери Симеонов го няма, той пътува. Ще се опитам да се свържа и с Валери Симеонов, за да направи коментар на тази невъзможна ситуация. Просто не мога да повярвам на очите си какво се случва в момента в съвременна България пред офисите на телевизия СКАТ. Просто Волен Сидеров знае, че в момента нито могат да го арестуват, може да прави каквото си иска, защото няма кой да заповеда на тези полицаи какво да направят. Той това го знае, затова направи този цирк. Нещо... Добре, нека да пробваме другия телефон. Ето виждате отново тази червената рокля, ако виждате, драги зрители. Това е депутатката Миглена Александрова, която доскоро беше прес-център на Волен Сидеров. Сега съвместява и двете длъжности. От време на време, когато е с цигара, се чувства смела, грабва микрофона и става репортер на тяхната там партийна телевизия. Деница Гаджева ние виждам. Да.
Здравейте, господин Симеонов. Вие пътувате в момента. Знаете какво се случва или поне разбрахте в началото на поредното издевателство на Сидеров и цялата му мутренска компания, която от някъде се появиха. В момента е блокиран пътя пред телевизията. Той крещи на един мегафон. Все още нямаме звук, пущаме сурови кадри. Много бих искал да чуя вашия коментар всъщност от вчера до сега. Май кой знае каква разлика няма, но явно ескалира агресията. Ами да, естествено, след като няма никаква реакция от страна на институциите в България и най-вече от Министерството на вътрешните работи, както и пълната пасивност на големия мъж Цветлин Йовчев, защото това са удари по репутацията както на Цветлин Йовчев, така на Министерството на вътрешните работи, така и върху цялата липса на гръбнак в това управление. Значи нищо ново няма от това, което стана вчера. Отново сме свидетели на безнаказани хулигански прояви, на митинги, които по никакъв начин, за които не е поискано разрешение, не са позволени. Свидетели сме на газене, брутално газене на законността в България. Това е. Според мене това просто си поредното доказателство за импотентността на това правителство и доказателство, че час по-скоро в името на България това правителство и това парламент просто трябва да се заменят. Това е. Добре, господин Симеонов, ще се намери ли най-накрая в България един политически истински мъж с отговорност, който да хване това момченце за вратлето и да го постави на място? Ами, трябва да се намери в крайна сметка. Аз не мисля, че държава с история като България, нали, може да позволява да се излага по този начин, защото тези кадри знаете, че те ще бъдат представени на Европейския парламент като доказателство за безпринципната коалиция в името на властта. Просто основният виновник в случая не е човека с психични отклонения, който вряка отвънка. Основният виновник е Сергей Станишев, който е председател на партията на европейските социалисти, да не забравяме това. Аз мисля, че това е шамар както върху демокрацията и законността в България, това е шамар и върху партията на европейските социалисти и подкрепящите ги ДПС в случая. Пък за Атака да не говоря. Добре, всъщност в тази ненормална обстановка не може да продължи до безкрайност, но явно на тях им е много удобно. Кога най-накрая просто ще свърши всичко това? Защото в момента България не е нищо повече, тя дори не е лудница, това е меко казано. България в момента е скотобойна, в която скотовите около Сидеров всъщност раздават правосъдие и си правят каквото искат. И няма кой да ги спре. Ами вижте, тук не са само скотовете на Сидеров, доколкото получих така вътрешна информация, въпреки че не съм в Бургас. Голяма част от хората, които са пред телевизията, това са хора изпратени от наематели на Северния плаж, срещу който ние направихме редица критични репортажи. Атанас Атанасов. Да, и за когото поискахме прекратяване на договора за наем за Северния плаж, заради изключително сериозните нарушения на договора за наем, както и на правилата за стопанисване на плажната ивица. И това са негови хора всъщност. Това той ги е пратил. С други думи, тук ставаме свидетели точно на взаимодействие между политическа партия и престъпен капитал. Значи това, което с други думи се нарича олигархия. Нали? Или овластени бандити. И виждате какво е поведението на полицията. Вие питате кога ще продължи. Ще продължи до тогава, докато управляват тази порочна тройна престъпна коалиция. Тя просто подписва с всеки изминал ден и с всяка такава малумна акция на господина, нали, с бялата коса, с всеки ден тя подписва своята присъда, тази коалиция. Аз не мисля, че агонията ще продължи дълго. Гледам така как да ви кажа, спокойно гледам, се опитвам да гледам на нещата. Нищо няма какво да стане, господин Касабов, нали? Предполагам, че ви може да си продължите предаването по първоначално планираната схема. Ами да, малко, да, вкарахме, разбира сме живи. Но сега съжалявам, не мога да ви осигуря по-добри условия за работа, така че развийте се, разработете си темата. Това се просто вече стана нещо като характерна особеност на пейзажа.
Нали? Просто трябва да свикваме с ненормалните кретенски условия, при които трябва да работим, но не знаете, за стари бойци, така сме работили при нормални условия дълги години. Така че съжалявам, като собственик, че не мога да ви осигуря по-добри условия, но това е положението. Смятам, че трябва да обединим усилията на целия български народ. Включително и хората, които изразяват апатия, са неполитични, в посока час по-скоро да бъде свалено това импотентно управление. То даже не е престъпно, то е аморфно, то е безгръбначно и импотентно. Така, да ви питам тогава и нещо друго, защото до този момент, разбира се, очаква се да е реакция на, казахте, на Станишев, Орешарски, там Лютви Местан и още цялата тая пасмина, но в чисто политически план Националният фронт за спасение на България какво може да направи по въпроса? Ами това, което направи Националния фронт е, значи, да заведе съответните дела и да поиска, както знаете, че ще бъде направено още в началото на другата седмица, сваляне на имунитета на Волен Сидеров, за да може той да бъде изправен пред съда за многобройните си хулигански, престъпни прояви. Той не е най-големия виновник за анархията, на която сме свидетели. Така е. Виновникът се казва Станишев, Местан, Доган и съответно и Волен Сидеров. Защото това са хората, които управляват България. Един последен въпрос е. Вие вярвате ли, че наистина ще му бъде снет имунитет? Защото аз това нещо определено не го вярвам. Много неща, които са невероятни и не са завярвани, стават в историческа план, като погледнем. И в крайна кращата, нека ние да правим това, което трябва да направим, а пък да става каквото ще е. С други думи, ние трябва да сме чисти пред съвестта си и най-вече ние трябва да отговорим на очакванията и доверието на нашите избиратели. Те това искат от нас. Те за това са гласували за политическата сила Национален фронт за спасение на България. Защото това е партията на честните българи. Ами, аз ви благодаря за този разговор, господин Симеонов. И аз ви желая успешна работа. Да, лек път. Въпреки условията. Да, благодаря ви. Благодаря и аз. До чуване. Така. Току-що в Ези отново се върна един... Така, Това е сега... Калина Балабанова държи някакъв плакат. Бялата рокля, червената рокля е другата депутатка Миглена Александрова. Да, с цигарата. Така, всички цести, да, продължава с обидите, всички... Без аргументи обаче. Нито един документ не е изкарал. Около 150 човека. Но и това е грех. И затова аз приканвам. Доколкото бях свидетел, вчера имаше покана от господин Валери Симеонов за... Така, виждате къде е блокирал, къде е блокирал, а той не посмя да дойде. Но като гледаме колко са му привържениците, дори платените, просто е жалко. Това е обратната страна в момента, която виждате. Къде долу? Единствено тези около пикапа и отзади са платените мутри. Но то се вижда, колко са искрени, колко искрено вярват. Аз видях хора, които съм убедена, защото ги познавам, убедена съм, че това не са хора от партия Атака. Той ги е обрал пак от някоя екипна зала. Чуйте, преди малко господин Симеонов казва, той е получил информация вече, че това са на Атанас Атанасов, концесионера на плажа, срещу който правихме поредица от репортажи и сигнализирахме прокуратурата за абсолютно незаконни действия. Това са явно неговите хора, които са се издушили с Волен Сидеров. Не са ли негови хора? Други са. Тук ми подсказват, аз не ги познавам. Да. И докарани тук, това една друга медия направи разследване и видя как става. Тези хора можеше да се върнат, поне някои от лицата видях, когато беше убийството на Рижата, когато се бяха събрали, ако се сещате за случая. Видях някои от тези хора. Т.е. са част от криминалния контингент, които за това ли говорим? Криминалният контингент е един и същ. За какво ще го ползват? Всичко е въпрос на пари. Тоест тук в момента имаме едно сборище от криминално проявени хора, които ги е събрал това човеченци
И сега те стоят там, аз не мога да кажа, че той ги е събрал, тези хора стоят зад гърба му. Отзади. Естествено, за какво са тук? И ще бъда искрено благодарна и на наши зрители, ще покажем по-нататък в предаването, ако имаме тази възможност. Две снимки на две момичета, които вчера също бяха много агресивни и ни блъскаха, не им знаем имената. За мен са страшно неизвестни, за съжаление получават популярност с агресията си. Може ли да ги покажем сега? Можем, разбира се. Ако някой знае кои са тези хора, явно са някакви от Атака, но как така, значи, сега ще ги покажем след малко. Уважаеми зрители, нека да припомним, в момента е обсъдена телевизия СКАТ. Присъствате на поредната сценка. Театрална, поредната... това са вече, да, поредната театрална сценка на Сидеров и компания. Тоест продължава да се заквасва агресията в скотобойната, в която превърна България. Ето този човек, който го и всички останали, които го крепат и мълчаливо го подкрепят. Господин Симеонов беше ясен и категоричен. Това са Местан, Доган, Станишев и всички останали. Пита се в задачата къде са и кога ще се понесат отговорността. Аз не мога да си представя, когато наистина си мъжкар и когато наистина... Когато наистина си мъжкар, влез, говори, срещни се очи в очи, кажи истини, а не по този начин. Да бъдеш обграден от някакви верни пажове и в същото време да се правиш на голям мъжкар. Така, отново влизат в разправия с полицията. Наистина... Ето го Димитър Димов с черната риза, ако не се лъжа. В момента по-голямо унижение, на каквото сме свидетели не само в момента, а последните дни. Унижение на полицаите. А полицаите да предупреждават нашите хора, които са дошли тук да бранят офиса, но не и да предупреждават хората на Волен Сидеров. Защо махат нашите плакати? Аз това не мога да разбера. Да, вижте какво се случва. Да. Вижте какво се случва. Полицията, това е точно пред вратата. Да. Това е всъщност наша собственост. Тук нека така. Пред входа на телевизията. Какво прави полицията и защо маха нашите плакати? Да. Това е все едно да ти дойдат в дома и ти махнат плакатите. А в същото време продължават да му търпят издевателството. На него и на неговите хора. А защо техните плакати не са взети? Те си стоят там плакатите, нашите взимат. А вчера, между другото, имаше доста разярени хора, които не искат по този начин да бъде нарушено следобедното спокойствие от този човек. А той продължава, той защо не се съобразява с това. Така, сега в момента се качва още един. Офицера идва горе при нашите хора. Да. Така, и какво иска? Свалете плакатите, това чуваме. Защо трябва да сваляме плакатите? Чакайте, оле, ето това е Димитър Димов. Това е Димитър Димов. Ето, виждате ли кой е в момента? Това беше провокацията. Да. Насилие. Ето кой е. Виждате ли го? Това е Димитър Димов. Он е с цепената устна. Който късал билетчета доскоро не са в залите. Така, питам се какво изобщо се случва в тази държава. До кога някой ще възстанови ли справедливостта в тази държава? Вярата в законността, вярата в държавността и в това, че в България има действащи истински институции, които трябва да дадат пример за спазване на законите. Знаете ли, господин Каталов, като гледам кадрите отгоре, просто ми напомня, че все едно има екранизация на Полет на Скуковичи гнездо. Тия кадри отгоре... Аз в момента си мисля, че полицията иска да се свърши работата правилно, само че им се дава нареждане какво точно да правят. Ами най-вероятно. Най-вероятно така. Защото това е и против убежденията на голяма част, може би много голяма част от полицаите. Ма що свалиха плакати? Аз това не мога да разбера. Сега, иска да провокира нашите хора, за да има бой, за да може да има осъдени, да има задържани в клетка. Това иска да направи този човек и да каже, ето виждате ли какви са от телевизия СКАТ, Национален фронт за спасение на България, едни побойници. Но в момента те провокират. Те провокират. Ето нашите хора се стоят и си показват плакати и полицаи идва и ги маха.
Сами не видях, само и че депутата също. и нищо не депутата му безпроблемно дойде догоре, никой не го закачи. Значи няма от наша страна, в смисъл от хората, които са поддръжници на СКАТ и на правилната позиция, няма нито един агресивен, никой не го докосна. По никакъв начин. В момента, в който се опита вече да вземе плаката, айде стига толкова. Така. Голямата работа стана. А доволен не може да се приближи никой. Така. Как да се приближи? Ето, амазонките го пазят, депутатите го пазят и единствената охранителна на жилетка пред него. Ето ги момчета, които са платени. Той е народен представител. Той е народен представител. Това е. Значи имунитета на народния представител, той няма физически имунитет. Да, той има също повдигане на обвинение от общ характер. Той няма физически имунитет, колкото е народен представител. В момента, в който той наруши законите, може да бъде пребран. Може да бъде задържан. И после нашите оператори били мутри. И така пише по вестниците. Мутрите на СКАТ, както и в неговата телевизия това се афишира и се говори. Истерията продължава, уважаеми зрители, с пълна сила. Нищо чудно да нахлуят и в телевизията. Тогава вече ще стане страшно. Няма да посмее. Той няма да посмее, доколкото го познаваме всички. От сега да кажем, си мисля, че нещо ще има продължение. Няма как. Допреди пострадаха коли, може би ще има нещо такова. Ето в момента виждаме бащата на граничен полицай Михаил Цонков. Това е полицай. Отново за плакатите става дума. Да, това е точно, да. Пенчо Цонков с раираната фанелка, който говори в момента на офицера полицай. Сега ни подават колеги, че аргумента, с който са накарали да свалят нашите плакати на полицайите, са казали, че били нецензурирани. Аз не знам какво... Това не е работа на полицията да цензурира, а то с когато сипи обиди и клевети, какво? Работата в полицията на редактор, на цензур ли се превърна или на стожер на законите? На културно-масова групичка. Да сложим нещата на кантар тогава. Щом плаката е нецензуриран, този протест позволен ли е? Той не е регламентиран изобщо. В момента трябва просто да се разпръсне този протест. Махни този плакат, че той е нецензуриран, а пък тази групичка, която е блокирала цялата тази улица, смущава хората, някои от тях са и даже в разрез с наредбата на община Бургас за опазване на обществения ред. Това е в разрез с опазване на обществения ред. Дадената ситуация в момента може да се направи едно много лесно нещо. Аз съм сигурен, че от тези момчета отзади, които са, ако им защо не им вземат проверка паспорт? Да. Аз това питам. Защо личните карти не им се повечето от тях са криминално проверени най-вероятно. Защо не им се вземе личните карти и да почне да ги привикат, да ги проверяват? Какво правят в момента? Някои от тях ще останат задържани. Но аз като имам, те просто са дошли за парите наистина. Така си стоят и си гледат. Жалко е, че млади хора, такива като мои връстници, се връзват на мозъка на... Ето депутата отново нарежда на полицаите в приятелски разговор. Той отново нарежда и казва какво да правят. Не, наистина, просто живеем в една абсурдна държава. В абсурдна държава живеем. Аз не знам какво е това момче с синята тениска. Вчера се мушна между полицаите, легитимира се по някакъв начин и взема да казва той какво ще се случва. Той също мисля, че от депутатите на Атака, но не съм сигурна, наистина не искам и да подвеждам нашите зрители. Ако има по-близки кадри, може би ще го разпозная. Те първа ни започваме да ги учим тези хора, защото за нас са напълно неизвестни и за много хора са неизвестни депутатите на Атака. Издевателството на Сидеров и там неговите павяни. Те с нищо не са известни. Мутри премина Нова телевизия, BTV, то всъщност няма медия, той реагира от години по един и същи начин. След като обиди куп журналисти, те, разбира се, ще му заведат дела. Парите, с които той ще плаща, това са парите от субсидията. Така както с тези пари ходеше с Деница Гаджева в един от най-скъпите хотели. Отново е депутат, депутат е от Атака, този с синята тениска. Сега ще ви кажа как се казва. Момент и сега ще ви кажа. Николай Александров. Това е долу от Чукалов, който трябва да заслужи, разбира се,
да заслужи потупане по рамото от лидера Волен Сидеров. Всички това чакат. Всички останали. Всички това чакат. Да бъдат всяко едно действие, което направят, каквото кажете, се обръщат към Волен да погледнат дали ги одобрява. Да, радва ли им се? Според вас не трябва ли всъщност да има не трябва ли според вас народните представители да бъдат подлагани не само на психотест, но и най-вече на тест от дали се употребяват наркотици? Има вече много лесни тестове. Абсолютно. Може би голяма част от тях ще бъдат позитивни. Излезе положително. Повечето колеги журналисти от Бургас намират като че ли тук по-спокойно място тук пред офиса на телевизия СКАТ. Не стоят долу, тук са се качили, сякаш им е по-спокойно и притесняват се да влязат долу, защото човек се надхвърля срещу всеки един журналист и микрофон различен от този с надпис на партийната му телевизийка. Долу нямат сигурност. Не знаят дали няма да бъдат ударени, нищо блъснати, независимо, че има полиция. Да се направи на... После, нека не забравяме, че общо взето останалите колеги, нали, те ходят в екип от двама репортери и оператор. Вчера ви бяхте няколко човека, горе-долу успяхте да овладеете този ситуацията, независимо, че изяхте. Дай да покажете всъщност каква е действителността. Представете ли се, господин Касаев, ако беше отишъл само един екип от нашите? Ами най-вероятно трябваше в болница щяхте да бъдете. Нищо да докажете и щяхте да бъдете още по-жестоко бити. Още по-лошо, ние имаме оператор, имаме жена. Ако беше отишла тя, какво щяха да направят? Че пред вашите очи ме блъскаха и ритаха и те и вас блъскаха. Така, в този случай няма смисъл да пущаме от вчера кадрите, защото вчера кадрите просто те са безкрайно старе. Това е сега в момента. Аз мисля, че е хубаво да пуснем и телефоните, да видим хората какво мислят. Точно обратното. Можем и да пуснем телефоните, хората предполагам, че искат да си кажат мнението. Ами да, сега ще пуснем и телефоните. Така, колеги, дайте, изпишете телефоните. Той сигурно е активизирал агитката, сега да обсъдят и телефонните линии. Но това не плаши нас. Той може би така смята цяло лято да си изкара почивката с депутатската заплата тук на българското Черноморие през деня. Вечер ето този цирк, защото знае, че е безнаказан. Знае, че всички мълчат пред тези негови изстъпления. Но хората в София на големите протести срещу правителство не мълчат. Хората по форумите си казват какъв е този човек, на какво им прилича. Колеги, можем ли върху тази картина да изпишем телефоните? То примерно не направят както социалните. Ако детето има някакъв брой неизвинени отсъствия, те спират социалната помощ. Защо не го направите за депутати, както има и други такива случаи? Те нямат заплати. Ако има толкова отсъствия, просто да не си получи заплатата. Или целият приход на заплатата. Те не получават, тъй като не ходят, имат санкции. Но се държат от субсидията. То за това беше странно как така Деница Гаджева изтегли 620 000 евро ипотечен кредит, не ходи на работа, не получава заплата. Да чуем първия зрител. Ало. Изключете звука на телевизора си. Откъде се обаждате? Ало, от Пловдив се обаждаме. Слушаме ви. След като виждате, че полицията е безсилна, да спре то, как да го кажем, нормалното е, какъв е, лумпен е, какъв е. Защо не призовете хората, нормално мислещите хора, да дойдат и да го линчуват или да го изгонят или каквото трябва там да направят с него? Ами, вижте, защото ние призоваваме единствено към законност. Не можем да призовем за саморазправа, саморазправа по всякакъв начин и газа на законите. Това той го прави, не ние. Ние сме за да се въведе държавността като хора. Или вие, защо не можете? Какво да призовем? Не можем да призоваваме към насилие. Вижте, не можем да призоваваме към насилие. Няма как да призовем. Той ме напада, вие нямате право, не можете само... Той това търси, разбирате ли? Той това търси. Той търси провокацията. Той търси провокацията да я намери и да спре да провокира. Той не провокира само вас, той провокира всички граждани на България. Абсолютно, така е, защото ако един благодаря ви за това обаждане, ако един
Някой от нас, от нормалните граждани, отидем и направим такова нещо, сега да са да прибрали. Естествено, да дигнем плакати, да запорищим улица и да почнем да викаме. Ние бяхме на работа, ни взимаха личните карти и отивахме да даме обяснение. Изобщо не се подавайте. Сатаната е над змията, която в момента гледа, че умира. И тя иска да хапи. Нека да стои, нека да види, но не се подавайте на провокация, моля ви се. Вие сте разумни. Валери Симеонов е разумен. Не се подавайте. Всичко с кротко. Змията хапи в момента. Моля ви се, господин Касап. Благодаря ви. Откъде се обаждате ви? Това е същия полицай, който беше от вчера, на който се държаха така арогантно към него и му казваха какво да прави. Това е същия този униформеният с жилетка, същия този полицай. Те изпълняват заповеди в момента. Само лицето, гримасата на този човек. На него не му е приятно да върши. Аз казах, че в по-унизително положение аз не съм виждал българската полиция. И това са момчета, които просто в момента си пазят хляба, изпълняват заповеди, няма какво да правят. И сигурно най-вероятно е спуснато отгоре нареждане. Да, и за всички нас е една такава унизителна ситуация. Не може да гледаме един такъв човек да се развихря, а всички да сме весели. Да чуем следващия на зрител. Ало, Скат ли? Скат, слушаме ви. Вижте бе, аз съм в момента до Слънчев бряг гледам от вилата. Той нарушава обществения ред. Нарушава, обаче никой нищо не му прави. Ама вие сте длъжни да поискате молба до полицията, за да се разкарал пред офиса, не можете да работите, не можат гражданите да минават, защо стоят полицията с ръце в джоба и го гледат този лиган, да крещи и да вика тук, аз да го гледам цял час. Аз ако бях в Бургас, ще да дойда сега там да бъда майката, разбеш. И да взема да събера хора. Какво е това чудо сега? Той не е нормален, как може полиция да не го отведе? Какво като е, като той да не е много помазан, като е такъв народен представител? Той се кадри буквално с цялото бургаско гражданство в момента. Васил Милев се казвам от Бургас, в момента съм на вилата до Слънчев бряг. Това е направо, вие поискайте помощ от полицията. Ние сме пускали, днеска имаме жалба за вчерашния митинг. Сега отново, колко пъти тя полицията вижда, тя трябва просто да спазва законите. Его. В момента трябва да го разкарат. Трябва, ама не го правят. Той няма разрешително за протест. Абсолютно сте прав. Абсолютно сте прав. Точно така е. Кръгът се затваря, което не е добре. Добре. Вече не мога да поберам. Не псувайте, защото ще отнесем глава. Съжалявам. Какво се случва сега в момента? Видях, че тълпата, която е недоволства от това, че Волен е застанал там, стеснява кръга. Което според мен не е добър вариант. Полицията трябва да се намеси по всякакъв начин. Трябва да се намеси, ама... Защото скъсили се тая дистанция между Волен, хората на Волен и хората отстрани, няма да е добре. И хората, които са си, така възрастните хора, които виждам, и тези, които са, предполагам, наши поддръжници. За момента това са униформени... момиче, нека, ако някой го разпознае, нека да ни каже, кое е това момиче? Много агресивно, много брутално държание, много неадекватно. Униформени са само от Петролен. До момента няма специализираното звено, все още го няма. Това момиче, нека да ни каже. Да чуем следващия на зрител. Ало. Телевизия Скат? Да, телевизия Скат, откъде се обаждате? Исках да се включа директно тук да ви кажа. Вчера време се обаждам и гледам. Слушаме ви, директно сте в момента. Слушаме ви. Искам да ви кажа, след като тази полиция, понеже не се знае там от районно ли са какво се, викайте катаджии трябва да изместят полиция, да се махат. И също така да си викате, да излезете с ваши репортери, да питате там на стъпалата за плакатите. Откъде на къде там ще ги махат и така нататък. Така. Но сега в момента, добре, сега в момента, благодаря ви, сега в момента ще включим на живо нашата репортерка. Да, след малко казаха да изчакаме, но да, просто чисто технологично малко време трябва, за да включим Габриела Гоцкова, нашата репортерка, която е върха. Пак Чуколов и Байрактаров са копчени един от друг. Така, да чуем следващия назрител. Ало, чуваме ли се? Ало? Да, слушаме ви. Скат ли? Скат, да, изключете звука на телевизора си. Ало? Да, вие сте, изключете звука на телевизора си, откъде се обаждате? Супер. Не ви чувам. Супер, това да искам да говоря с Скат. Ефира, зато ви на
Изключете звука на телевизора си, много ви моля. Ало? Вие сте, говорете. Ало? Включена сте, говорете. Аз съм, да, говорете по-бързичко, да не губим време. Не сте подали тия провокация, гледам и като остава там, не сте подали тия провокация, защото новите някакви става, някакви сами ви се обади на главни и ви се занимавате, тук виждаме какво става, не се подавате на провокация. Не се подаваме на провокации, просто в момента няма как да се подадем на провокации. Така, сега това там е колегата Байрактаров, който се опита да си върши работата. Така, отведаха една, можах да видя кой е. Така наречената ни колежка от партийната им телевизия. Ага. Крайно време беше... Така, нещо се разправя. Ало. Слушаме ви. Здравейте. Здравейте, откъде се обаждате? От Хасково се обаждам. Слушаме ви. Петър се казвам, представям се. Нали има една такава приказка, нали, обяснимо, че сестра му е така, пък той да доказва, че няма сестра. Така. Вие сте телевизия. Кажете, че Волен е обратен, Нека да докаже, че не е. Сега, вижте, не знам какъв е, но искам само едно да кажа, той не е ходил в казарма. На времето освобождаваха, ако си без крак или ръка, или си с психично заболяване, или обратен, да. Аз съм от това време, дето съм ходил в казарма. Така че от това време знаем как освобождаваха от казарма. От тук нататък можем само да питаме и да гадаем. И да съмняваме. Господин Касабов, чувате ли ме? Да, слушаме. Това имах предвид аз. Той е обратен, пък нека да каже, че не е. Или, ако сте го пробвали, сигурно, може би знаете. Така изглежда. То даже не е така, още повече. Всичко само жители за бъдете. Всичко добро и на вас. Поддържа ви много голяма част от българския народ. Благодаря ви. Защото обърна палачинката, беше с ГЕРБ, сега е срещу ГЕРБ, сега беше срещу ДПС, сега са в страстно танго, копчен с Ахмед Доган и с Лютви Местан. Където има пари? Не знам колко наши привърженици има, са се събрали. Може би включване ще има. Колеги, какво включване ще има? Да, всеки момент очакваме включване от Гавриела, нашата репортерка Гоцкова, отвън, за да ни каже какво точно се случва. Макар че ние го виждаме, но все пак не можем да чуем всичко. Така, в момента ще включим ли? Имаме ли включване? Здравейте, уважаеми зрители! Както виждате, тук обстановката просто е ужасна. Господин Волен Сидеров сипе клевети, закани и ругатни срещу собственика на телевизия СКАТ Валери Симеонов. Приканва го, както чувате, да си подаде оставката като съпредседател на партия Национален фронт за спасение на България, без каквито и да е било мотиви. Интересно в случая, уважаеми зрители, е да кажем, че служителите на реда не взимат никакво отношение. Те са обградили господин Волен Сидеров и до него не може да се доберат журналисти. Нашият водещ на предаването от упор, господин Димитър Байрактаров, на няколко пъти се опита да зададе няколко въпроса на господин Волен Сидеров, но за съжаление не успя. Беше бутан, блъскан и ритан, така както журналистката Ваня Чечева. Господин Сидеров, за съжаление, говори за неща, които не са понятни на служителите на телевизия СКАТ. Обижда, казва, че Национален фронт за спасение на България, това, което се чува, работи срещу българския патриотизъм. Самия той, виждате какво поведение показва.
Партия Национален фронт за спасение на България, телевизия СКАТ издигна няколко плаката, които обаче бяха свалени от служителите на реда с мотив, че съдържат еротични картини. Ние не виждахме какво еротично има в това, нито пък нецензурни думи или каквото и да било. Съжаление, господин Волен Сидеров повтаря едно и също като развалена грамофонна плоча. Много ми е трудно дори да чувам какво говори. Трудно ми е да следя мисълта му. Може би оператора в момента да покаже, в дясно се е събрала друга агитка от хора, която подкрепя Национален фронт за спасение на България и телевизия СКАТ. В момента, както виждате, една от депутатките на Атака се опитва да зададе въпрос на господин Байрактаров. Ние не можем да чуем какво го пита и какво се опитва да направи. Така, имаме ли връзка с Габриела? Журналисти са се събрали. За съжаление, просто никой явно не е в състояние да озапти господин Сидеров. Това е. Това е като говорител на плажа. Като се повреди говорител, се започва едно и също да се говори. Така, като говорител на плажа. Да, това сме ги слушали. Общо взето бедният речник на Сидеров не е много познат. Колегата Стефания от арменския етнос, когато са събрали една групичка арменци, застанали пред Ниагарския водопад, хората не може да чуват водопада. Също се случва и с Волен Сидеров в момента. Волен Сидеров може да си мечтае да има арменска кръв. Не, аз нищо лошо не казвам. Колеги, ние всъщност нямаме връзка с Гоцкова. Тя не може да ме чуе. Не може да ме чуе. Колеги, звънят телефоните. Пуснете картината, нека да видим какво се случва вънка. А през това време ще пусна зрителите. Ало, чуваме ли се? Добър вечер. Добър вечер, откъде се обаждате? От София се обаждам, господин Касабов, Николай Панов се казва. За да бъда ясен за вашите зрители, аз не съм бил ваш симпатизант, но това, което виждам е толкова отсветително, че просто болната ми фантазия, казвам в кавички, никога не е могло да се представи. И второто, което имаме една предложение към вас. Всичко това, което вие заснимате, вземете по някакъв начин, имате начин да го изпратите, изпратете го на Сотиста Цацаров, на главния прокурор, изпратете го на на председателя на Народното събрание, да видят всичко това нещо. Вашата телевизия, която е причина до голяма степен изигра огромна роля за свалянето на правителството на Бойко Борисов, и този изрод, нямам други думи, просто това е най-мекото, което мога да измисля за Волен Сидеров. Сега да прави този скандал, това е гнусно, гадно нещо, което виждам, Богу, не можех да си го представя. Но, ще ви кажа, преди повече от 4, близо 5 години, аз още тогава се бях обаждал вашата телевизия и бях казал някои неща за него. Добре, благодаря ви за това обаждане. Да чуем следващия най-зрител. Виждате, така, какво е това спречкване? Това е репортерка на Алфа. Да, на Алфа. А там вече се събира все по-голям наши симпатизанти, които в момента явно са гледали на живо и просто вече им е писнало. Полицията е безпомощна, всички са безпомощни, дошли са те и са дошли да дадат своята подкрепа на любимата си телевизия СКАТ. Да чуем следващия наш зрител. Ало, чуваме ли се? Ало, слушаме ви. Телевизия СКАТ ли сте? Телевизия СКАТ сме, да, слушаме ви. Здравейте. Здравейте. Излизам и се възмущавам. Малко да кажа, че се възмущавам, но аз искам да ви препоръчам нещо. Оставете го без това медийно внимание, с което сте го обградили. Той се държи като разударено дете, което е насочено всичко внимание върху него и си прави неговите циркадийски истории. Той е един мошенник, един нищ човек. Той е
Какво да ви кажа, това е мода. Просто няма смисъл. Стигнете си всички си камери, стигнете си всичките хора, оставете го без внимание, ще видите как там ще каталята. Ще вика жени. Втория вариант, според мене, да качите един снайпер и да го чукне и края без него. Ма той подпала България, така бе, хора. Ами в момента да, той се гаври с цяла България, с абсолютно той всичко. се гаври, той, как ви да кажа, аз съм възрастна жена и казвам ви, честно имам пистолети тук на синовете ми, честно ви казвам, ако съм в Бургас, идвам там и ще го стикна един и толкова ще го оставя. Няма нужда от такива. такива. Това крайно сме изказват, бе, хора. Разберете се, какво го трябваше по телевизията да ни ги разтръпни. Ама той е невъзможен. Не Цацаров, той трябва да дойде от Австралия, от чужбина и да дойде от позицията, да го махне. Как полицайите ще видите гледат, той е един човек, който създава смутва в целия народ. Виждате от всички страни на България се обаждат. Вижте толкова разумни хора, така ви харесвам от политиката. Той просто вижда, че вие сте хората, които ще му сложите ножа на врата. Образно казано. Вие сте партията, която спечелва народа. Той се вижда, как ми кажа, при смъртна агония е човека. Така е, да. Така е. Трябва ли да сте все така добре, представлявате си пред телевизията, пред народа и защото да бъдете партия с много преференции, ние с цялото семейство, ваши поклонници и ще ви поддържаме във всяко отношение. Благодаря ви. Благодаря ви и аз. Благодаря ви. Да чуем следващия наш зрител. Ало. Ало? Да, слушаме ви, откъде се обаждате. Само здравейте, от София се обаждам. Слушаме ви. Абе, какво занимавате с този човек, бе? Вие национален герой го направихте, бе. Значи... Занимавайте народа с този човек, игнорирайте го този човек, вече стана банално, разберете. Може би до някъде имате право, но в момента, нали ви казах, че е обсъдил телевизията, а показваме това... От телевизията, усети полицията се оправя. Ами какво се оправя? В момента той нарушава куп закони, той няма право за митинг, няма право да блокира движението. И тук полицията трябваше още началото се намеси и да отпуши движението, да разкара коните. Не бе, аз това го разбирам, ама просто разберете, няма какво да го давате повече, разбрахме, човек, няма какво да го давате. Вижте, когато един човек нарушава законите, кажете какво трябва да правим. Да си мълчим ли? И най-добре призовете вашите граждани от Бургас да не вземат да отидат да правят някакви патакоми там, защото тогава хептен национален герой. Така е, да, така е. Абсолютно сте прав тук. Хората, които излязат там, се прибират по кашата, виждат, че той с една бригада платени мутри, най-много да пострада някой и после ще излезе национален герой. Абсолютно сте прав. Ние го казахме тук, че той търси провокация. Аз мисля, че нашите симпатизанти са разумни хора. Благодаря ви. Така че, уважаеми симпатизанти, приятели на телевизия СКАТ, ако наистина отидете тук на това сборище, на този циркаджилък, не се подавайте на никакви провокации. Дръжте си нервите. Ало. Ало, господин Васалов. Слушаме ви. Аз не мога да разбера, господин Цацаров, какво по-голямо доказателство му трябва за психическото състояние на този човек. Той е опасен, той е здравословно, не е добре този човек, той е въоръжен. Той в момента в някои истерично състояние, което абсолютно не е адекватно. Такъв човек се ползва с вас, ползва се с закрила, ползва се носи оръжие. Така е, да. Вие виждате, неговите изказвания и неговите действия са на не уравновесен човек, а на психично болен човек. Той има нужда от медицински грижи. В края на краищата прокуратура трябва да позволи този човек да бъде отстранен, да бъде прегледан и да бъде лекуван. До кога ще тормози цялото общество с поведението си? Ами чакайте, аз къде съм? В Лудница ли живее или в България живее? Това е недопустимо. Същото това нещо питаме. Питаме Цацаров, питаме и тези, които го кърпят в момента, отговор няма. Те се правят, че всичко това, което той прави, е в рамките на нормалното. Така, колеги, оселете, нека да чуем какво говори. Изключете за малко звука в студиото.
колонада социалната. Да. Волене, не си ти, когато се алча, Волене. Волене, колко мюфти има назначени лично от теб в българските градове, Волене. Волене, Аркадеш! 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 Волене, не си ти, когато се алча, Волене. Волене, не си ти, когато се алча. Волене, не си ти, когато се алча. Волене, не си ти, когато се алча, Волене. Така. В момента влиза главният редактор, носи на новините. Нека да видим какво дава. Така да чуем. Така. Ало. Здравейте, здравейте. Добър вечер, господин Касабов. Добър вечер, слушаме ви. Георги Иванов от Казанлък се обажда. Слушаме ви. Поздравявам вашите героични журналисти, да са живи и здрави. Господин Касабов, аз много добре знам какво е положението в района, тъй като знаете, преди една година ви гостувах на националния празник и знам какъв е района там, какви са жилищните блокови, как трудовите хора са тероризирани, да не говорим пък за журналистите от КАТ на най-българската телевизия. Волен Сидеров доказа, че е позор за България. Той е позор за човечеството. Той върши престъпление срещу човечеството. Да не говорим срещу българския народ и срещу телевизия СКАТ. Това да го оставим на страна. Този човек трябва да бъде съден в Международния съд в Хага. Повтарям, този човек трябва да бъде съден в Международния съд в Хага за престъпление срещу човечеството. Защото прави такива гнусни неща, такива гадни неща, които не знам в новата история на България дали е правил някой. Това ще бъде голямо петно върху България, но смятам, че телевизия СКАТ и Националния фронт на България за спасение на България ще удържи фронта. Той е държал много фронтови, много победи и една от поредните победи ще бъде срещу терориста, чекиста, антихриста, комуниста и националния предател Волен Сидеров. Живи и здрави, поздрави от Казанлък. Добре, благодаря ви. Благодаря ви. Ало. Ало? Да, слушаме ви. Добър вечер. Живи и здрави, обажда се един ваш почитател на телевизия СКАТ. Слушаме ви. Не знам до кога ще имаме хора, които да търпиме Волен Сидеров и няма ли да се вкара в закон за полицията, бивши си полицай, смърт за него. Независимо кой какъв народен депутат или някакъв друг. Ако някой посегне в чужбина, така ли ще бъде? Няма да бъде. И друго, искам да ви попитам. До кога това български народ ще търпи това ние сме робско племе и ще си търпиме до край? Не знам. Просто трябва или гражданска война, или нещо друго, което да стане да се промени. Народа се събуди. Събуди се народа, виждате протестите. Господине, ако ти не отидеш на работа, ще вземеш ли заплата? Естествено, че няма да вземеш заплата. А той къде е сега? Какво прави в Бургас? Ето виждате какво прави. Виждате какво прави. Разиграва циркове тук. Полицията го пази. Трябва да се помисли за този човек. Какво да се прави с него? Тези, които трябва да мислят, са горе и ги изброихме. Имаме ли хора, които горе да мислят? Мислят как да откриват парите, а не нещо друго за народа. Те зато и го държат сега. И зато и се правят, че Сидеров не е проблем на България. Не е проблем. Защото е последната дупка
и забиват нещите от дупките. Добре, да чуем следващия наш зрител. Ало. Добър ден. Добър ден, слушаме ви. Молдави са един ден от едно село. Слушаме ви. Но оставихте тая госпожа, дете искаше да направи свирка на Байрактаров, а при други дете искаше да му духат в филията. Защо не ги оставихте да свършат работа? Както да му духа, другия да му прави свирка, другия да му духа. Сега тръгнаха, ето това е част от сценария. Сега тръгнаха срещу симпатизантите. Всъщност той търси сблъсъка, за да стане герой, за да се изкара мъченик и да демонстрира своята храброст, когато е обграден с няколко кордона полицаи и няколко кордона мутри. Това прави. Да чуем следващия зрител. Да. Папа му била кавички и той тръгва с Волен Сидеров. Така, някъде се изнесе, накрещя се и се изнесе... Най-вероятно пред офиса на Национален фронт за спасение на България. А там може и да вика, може да продължи да вика. Същата реч, която е не повече от 3 изречения. Другото цинично. Кой е той, извинявайте, кой е той, че ще иска оставка на съпредседател на една партия, в която той няма и частичка, никакво участие, нито от създаването, нито за дейността на тая партия. Кой е той, че ще иска оставка на съпредседателя Валери Симеонов? Това е Катуна се тръгна начало с Сидеров. Катуна и павияните, докарани от него маймуните. Защо пускат колите? Има катаджи и там можеше да съставят протокол на нарушителите. Може. На водачите на автомобилите. Не знам дали си спомняте, когато предния път, преди 2-3 години дойде в Бургас. Колеги, изпишете телефоните, пак неправилно още беше паркирал той и неговите депутати пред автобуса пред хотел България. Абсолютно. Някой направи ли тогава на автомобила? Нищо не направиха. Същата е ситуация. Накараха го да премести автомобила, шофьора излезе, че нямало ключове за автобуса. Ало. Ало? Слушаме ви. Добър ден, слушаме ви. Откъде се обаждате? От София се От София. Просто нямам думи за този малумен човек. Той е малумен. Аз не знам кой, как го търпи да е лидер на партия в парламента. Явно го търпят, госпожо, защото от неговия глас зависи оцеляването на правителство. Това означава, зависят кражбите. Много жалко за това правителство и за народа. Жалко е наистина. Изпратете тези записи до главния прокурор, който обслужва сегашното правителство най-безцеремонно. То е явно. Изпратете до Европейския парламент и където трябва на всички инстанции възможни. Това не е нормално. Абсолютно сте права, да. Този човек не е за болница, не знам за какво. И обграден от тези, да не казвам какви, не знам, от кой бардак депутатки ги е събрал. Едната от които е на годините на дъщеря ми и ако е моя дъщеря, аз съм и родител, аз ще се скрия в миша дупка, няма да си покажа лицето пред хората. Права сте, абсолютно сте права, но... Къде ги е събрал от бардаци, от мутрински структури и какво поведение имат тези депутати. Тези избрани от хората паплач. Това е паплач. Това не са депутати. И откъде на къде един депутат ще има имунитет? Той утре може да убие човек, той е закрилен от имунитета. Абсолютно сте права. Точно така е. Повече ли са от нас хората, обикновени? Както виждате, ситуацията са повече. Те в момента той се чувства безнаказан. Той утре човек и е закрилен от закона. Възможно е да го направи. Той е на крачка всъщност от едно такова изпълнение. Се разхожда, айде вие излезте на улицата с пистолет, палка или нож, да видиме. И полицията ви хване с тези неща. Абсолютно. Видиме как се постъпват с вас или с мен и как с него. Ето, то е нагледно как постъпва полицията. Така е. Благодаря ви за това обаждане.
пуснем още един наш зрител. Всъщност ние имаме ли време? Това се получава. Точно такива хора са избраниците, точно такива хора ни управляват и ние няма какво да направим и полицаите, всъщност униформените, са безсилни към всичко това. 80% от неговите депутати са на възраст 85-ти набор, 90-ти набор. Аз не виждам тези хора без капка житейски опит, без да са видяли нищо, освен ученическата скамейка и някой, може би, студентска скамейка, само купони и живот. Не виждам тези хора без опит и без каквато и да е специализация да бъдат полезни на България. Това са депутатите на Волен Сидеров, които му пригласят каквото той каже и те след него повтарят в хор. Да пуснем един последен зрител и ще ви дам думата, колеги. Ало! Добър ден. Добър ден, откъде се обаждате? От Ловди се обаждам. Преди малко по Нова съобщиха, че Волен Сидеров е изпратил съобщение до Нова телевизия, че е бил нападнат от представители на Национален фронт за освобождение на България. Ами виждате каква е ситуацията, ние предаваме на живо. Временно и за да видя дали някой ще съобщи за това, което става. Поредната лъжа. Просто предаваме на живо. Това са нашите камери отвън. Това е искал да се случи, между другото. Това е искал да се случи. Поредната лъжа. Добре, благодаря ви за тази информация. Просто... такъв манипулатор няма. Такова нещо не е имало наистина в България през толкова години. Тая славна страна със славна история, такова чудо не се е раждало, не е живяло и не е правило такива магарии. Аз не бих призовал да го напада който и да е. Той отсяда с нощи отседнал в хотел България, най-вероятно и тая вечер ще бъде хотел България. Утре вечер пак ще бъдем свидетели на поредната, на това, което днеска се случва. И който иска да му благодари за делата, свършени от Волен Сидеров, може да го намери или тук пред офисите, или в хотел България. Поне по едно цветенци могат да му подарят хората. Да, неговите симпатизанти да му се радват и така нататък. Колеги, на финала. На финала, по едно изречение. Аз мога да кажа само едно изречение. Според мен трябва да се инициира подписка за свалянето изобщо. До сега беше на Волен Сидеров, но според мен цялата партия трябва да изчезне от парламента, защото това е срам за Народното събрание, че присъстват такива лица. И просто самото име Волен Сидеров просто трябва да изчезне от политическия живот на България. Не знам в Раднево ли ще го приемат, нямам представа, но този човек от всеки ден прави от глупост по-голяма глупост и си мисля, че може да направи някаква сериозна бела в даден момент. Така, колега Стоянов? Аз подкрепям това, което каза Степан и искам да кажа, че аз съм избрал да живея в България, моите родители също. Искам моят син да остане да си живее в България и да бъде българин. Не искаме такива хора като този, който е, няма да коментирам какъв, да ни управляват. И ще кажа една мъдра поговорка, която имат индийците. Трън, зъб и приятел, който те вради, с корена го извади. Мисля, че Атака би трябвало да стане точно това с нея. Така. За съжаление сме свидетели в днешно време на много абсурди, но най-големият абсурд наистина май е партия Атака и нейният лидер Волен Сидеров. Искрено съжалявам, че хората сега в България са свидетели на всичко това. Съжалявам, че те вече 25-ти ден, може би, викат долу оставка, искат това правителство, подкрепено от Волен Сидеров, да си ходи, а то не си ходи, напротив, върши всички тези неща ненаказани. Искрено вярвам обаче, че институциите най-накрая ще си застанат на мястото, ще прогледнат и ще поставят този човек на мястото му. Ще поставят този човек там, където трябва да бъде. Искрено се надявам на това. Така, аз ви благодаря, колеги, че бяхте в студиото и всички станахме свидетели на това, което се случваше в момента, на поредния театър, поредната драма, въобще поредния цирк или мелодрама, написан от един некадърен сценарист и режисьор и главен актьор. За съжаление, това, което видяхте в момента, това е лицето, буквалния смисъл на правителство, което ни управлява. Виждате безсилието, безочието, наглостта и патовата ситуация, в която е изпаднала България. Институциите не работят, а това, което работи, обслужва единствено прищевките на един човек, който явно е дошъл от някакво друго измерение, който не си дава ясна сметка всъщност какво върши.
и който най-вероятно трябва да бъде освидетелстван. Благодаря ви, че останахте с телевизия СКАТ и предаването Паралакс. Екипът се разделя с вас и ви пожелава спокойна вечер и Бог да пази вас и майка България. Тази телевизия, съвсем определено казано, работи с грижа за България, с обич за България. Има в нея нещо така родолюбиво в най-хубавия смисъл на думата.